продавачката и тя те насочва, защото това е я работата в крайна сметка. И в крайна сметка, офлайн пазаруването, въпреки че нали, така да излезе с откъщи и т.н., това в повече случаи за компютъра, че ти е голям фаул. Това нещо ти помага да си избереш дрек, колкото и в продавачките да са някой път много досадни, защото тръгват кодиртепа с магазина и буквално ти досажа. В повече случаи това е въпроса, защото да ти помага да си избереш правилната тениска, бялата със съм и изпозната. Това нещо липсва в повечето сайтове. В сайтовете ти имаш една обикновена структура, в повечето случаи типична за всички онлайн магазини. Отстрани да речем категории и листване на продуктите и нищо повече. Няма начин да разбереш, да получиш съвет дали това нещо, което търсиш, ще ти бъде полезно. И в повечето случаи слизаш онлайн ти няма как да примериш тази. Това е основният проблем, най-големият проблем. Окей, има размери M, L, S, XL и т.н. Обаче, колкото размери има, има и толкова производители. Това е основният проблем. И, примерно, една тениска има размер, може ли ти стане? И точно заради това потребителите избягват пазаруването на дрехи онлайн. Просто защото не могат да премерят тази дрека. Тук идва нашата комисия. Харесвали сме си... Е, не, дете си. Харесвали сме си късарока с един ръка. Да. Джерва случай. И в сайта виждаме някаква информация. Дреката изглежда така, струва толкова, направено от еди каква си материя и т.н. Това ще ви ни глупости. Обаче тя те интересува, окей, тази дрека ще ми стане ли? Крайна си, ще ми стане ли? И най-лесният начин е зареждаш функцията за виртуалната гардероба, където ти се зарежда въпросната дрека. И базов модел, в който ти можеш да изходиш по такъв начин, че да разбереш ли тази дрека ще ти стане. Мерките ти са стандартни. Те са просто стандарти, световни стандарти, които навсякъде можеш да провериш, плюс това всеки може да се примери сам. Хубавото на човек е, че има длани. Дланите са много полезни. Много полезни. Повечето хора мерят на око. Казват си, ми окей, това нещо 20 см, ми тя е това не 20 см. Но ме е лаза проба, моля се. Чак сега ще става ли? Беше от тази момента, точно е. Човек изгръща ме ли сме? Да. Всеки може просто да направи... Малко по-насам да те вижда. Точно така. Всеки може да направи много просто движение. Една, две длани. Около 40 см. Това е. И влизаш в редактор и сега няма да взимаш рулетка или метър да се мериш естествено. Това е много. Влизаш в редактор и казваш на редактора. Начина на рамена. Начина на рамена 40 см или 45 см. Няма какво. Гръжно такова. Някой ти излезе. Да. Гори. Да, иначе. И просто ти казваш. Просто задаваш размерите и системата ти казва. Естествено модела в реално време се променя, нали е по-дебел, по-крошто, не знам. Променя си и отстрани панелчето ти казва, окей, 95%, няма начин да ни ти стане сега 5%, я попаднеш и тя пия мнение. И от тук вече се спокоен, че тази дрека ще ти стане. Дали си момиче или си момче, естествено с нея ще се отговори, никакъв проблем. Има и друг вариант, в който обаче вече собственикът на този онлайн магазин трябва да види, нали,
в който самите дрехи могат да бъдат 3D модели. В случая това е 3D модел. Аз съм го правил. Самите дрехи могат да бъдат 3D модели и да се пробва директно на манекена. Тук вече опираме до изцяло моделиране на тия дрехи. Естествено, собственика на този сайт трябва да разполага с бюджета, с който да заплати тези модели. А това е, да кажем, по-лесен вариант, защото като си качва, нали, собственика късата роблесник на ръкав, той казва, в пръвнението е толкова голяма, на циците е толкова голяма, в канша е толкова голяма. И системата прави сравнение. Задава се едни какви си размери, тя изчислява и ти казва, окей, ще ти стане. Имам един въпрос. Да. Са не ли не двете деца еластични, да трябва да се полегнем? Ми, то си има процент на разтегаемост на тия дрехи. Всяка неделя тя си има процент на разтегаемост. И то се задава на системата, това си го има. Нали, това не е реално съществуващ проект да обележа. Не си още само на идея. Но ще опак да ми стане някой ден, всичко опира до време. Не е до някакъв път. А и ти нали имаш предвид, че SML в различните части на света са различни стандарти? Именно. Именно. Света много зависи дали се взема от моя или от руските заходи. Да, но примерно ти ако си производител на дрехи, ти знаеш с какви размери работиш. Разбираш ли? И си задаваш. Тоест системата е изцяло ориентирана към размери. Даже и примерно до размера е. И ти го правиш като земно, обаче го правиш с твоите мерки. Ти задължително в системата през администрацията му казваш, тази е, има тези и тези размери. И това се запазва в системата. И когато... А за обувки приложимо ли? Не, на този етап не е достава за шапка. А за чанти? За чанти ли? Не, сега обувки за чанти. Ти имам един въпрос, как може да ти стане чанта? Да. Сега ме ще стане. Кое? Простическите реакции много зависят от височината. Ами да, значи пак задаваш размери. Това е сега от продукта. А защо гардероба си? Значи аз още дойдох, че от гардероба не правя асоциация с гардероба. Значи това е едно място, в което аз вече съм си купила нещата, съм си ги подредила. Защо не си го пръстил? Пробна или нещо друго? Защото гардеробна... Нещото гардеробна е наистина не в процеса на пазаруване. Да, значи то може да се направи. Да, може да се направи наистина да се направи изцяло като гардероба, нали, точно това казах, че обаче така опира вече, да, пробно. Там вече опира до създаване на модели. Сега името е... Тук няма проба. А в сайта ще има ли такъв 3D модел? Да. Добре, след като няма да имате 3D моделирани дрехи, за какво ви е модел? Може само една такава графа да има, където се вържи данните и тези. Ами тук опираме до потребителско изживяване. Когато ти отидеш в магазина, а ти не купуваш някаква листовка с различни... Ти искаш да предложиш забавление и фактически функция. Потребителското преживяване на първо място, селото... А дрехата майната е важно да има фън, добре. Потребителското преживяване за клиента от изключително значение. В крайна сметка търсиш, намираш и т.н. обаче, докато нямаш някаква практическа възможност да го изпробваш, останало да... Аз може... Извинявам, че пак... Той така ще е по-интересен на тази дискусия. Абе, има вече такива сайтове с дамски дрехи специално, в които има си модел, има си метод, ти се мериш, нали разбираш кой от техните M, например, ще отговаря на теб. Ти както се направи с 3D, на мен ми хареса повече, да ти кажа кое на мен би ми харесало още повече, ако са с различни имена и им сложиш на някаква коса, например, аз съм брюнетка, искам винаги да гледам тази брюнетка, да. Имам някаква марска синти там, която да знам си, избирам си синти и гледам си нея. Да, да, това е въпрос на... Като се конфигурираш какъв си, колко си, какъв си, можеш да си седнеш профила. Ами, ако е зададено в системата, ако тя е зададено с регистрация, примерно. Да, може, защо е. Това е в основа, това е много базова функционалност. От там нататък варианти колко щеш. Може да е блондинка, да е брюнетка. Чакай, дрехите. Аз имам два въпроса. Да. Само не трябва да разбера дали ти си правиш сайт, който ще продаваш дрехи или тази платформа ще продаваш на сайта, който ще продаваш. Ага, окей, втори въпрос. Защото аз от дрехи не разбирам.
принцип. Втори въпрос. Замислял ли си, че една маска, като му даде там размерите, примерно, и човечето се променя, кой ще си кажа, аз съм супер дебел, аз съм зрал, не трябва да кажа, че съм тази полайна. Е, не опираме това, бе. Просто, ако си харесваш така. Може ли също сте рекламки на продукти за това? Да, да, да. Може ли да видиш пилно на една широка дрека, как ще ми си мисля? Да, не може да така да си. А, я да бъдем свърнани. Ако дреките са 3D модели, ще може да се шумя. Може да използваш 3D модел и половедените размери да може да се. То се интегрира с флаши и просто създава функция. Ти като се върши. Еми... Трябва да получиш модели. Няма как да е друго. В смисъл, това ти е да речем като допълнителен модул към страницата за разглеждане на продукта. Ти не минаваш първо дори с това. Ти първо минаваш и не виждаш продукта, описанието на ден дата. Тогава до бутона за пазаруване, ти е бутона за зареждане на това нещо. Защото преди всичко ти като пазаруваш дрехи, искаш да пробваш тази дреха. Не съм видял човек, който не работи. Има изключение, да. Това казах, че може да се направи това, но тогава клиентът е собственик на този сайт, трябва да разполага с бюджет, в който да хвърли за разработката на тия дрехи. Ама ти можеш точно това да му предложиш, защото ако един клиент си бере сайт, ако ти му предлагаш, ако чак толкова екип, ладно, си му пробва и те иска, тя му пробва да види как се съчетават и ако харесва, да купи всичко, наведнъж някаква промоция. И ти ще накараш толкова екипа на магазина, да ти плати, за да му направиш тия модели, защото той като желаеш, ще поставя не те иска, ами си всички екипари към нея. И ще може модал да се завърти да се види да се подода как стои. А сега ми ще бъде какво си има мърчета. Това е по-добър вариант. Още като имаш базови модели, ти много лесно мога да ги модифицираш. Да не говориш. И аз съм това мнение, че с тези модели. Трябва да продължи цялото време. Цялото време. И още едно. Шер. Моля? Сподели. Трябва да се обличе едно. И само сподели. Сподели с приятел. Не си купи тази работа. А, да, другото, което щях да спомена, добре, че напомниш аз забравя. Когато пазаруваш дадена дрека, даже и да няма, примерно, някаква онлайн форма на съветник, най-лесен начин това нещо става чрез Facebook приятелите. Всеки има Facebook. Особено след като се регистрираш, най-лесен начин е да интегрираш регистрацията с Facebook аккаунта. И там нататък да следиш приятелите ти, какви предпочитания имат към дрехи. Примерно, тази писарока да получава отзиви за нея. Примерно, приятелките ти да казват, ми страхотна и така нататък да дават оценки за това нещо. Правиш ли три варианта, едно от кеф, друго от кеф, трето от кеф, постваш го, може когато приятелите ти казват, кое е най-яко. Да. Аз съм друго, просто си продължил срока и това някак си един ония момент. Ако приема си купиш тениска, аз тук може съм изпуснал някакъв днес и дал този въпрос, но купуваш ли тениска? Искал ли си ли вариант, в който виж тия патрологи, които да купя тениска? Виж. Нали точно това казвам, че това не случи съм базовата. И е модел и за мъж, нали? Но принцип не съм време. Но това, че това си е изключително базова функционалност, която в последствие може да се го развива. Може да правиш от друго, примерно ти не можеш да видиш на приятелите размерите, ако искаш да подариш някаква дрека, евентуално по-скоро за матки май. Ами виждаш поне да вземеш нужния размер. Да, това вече може да се направи като някакъв вид социална мрежа за пазаруване, в която нали при страниците ти да задаваш всичките неща. Ако говориш се да пишеш данната смисъл размерите, си ги публикуваш в интернет. Не, не, може уишлиш. Просто комплектова си един туалет и казва едно го изпълнение и да ви подарим някакво. Плюс това може да не е видимо за всички. Сега ти като гледаш, ще ти е момент по тих видео, за това да виждаш на другите. Също на мен не бих показвам предполагам, но не бих се отъдикал. Еми да, женската зло е си известно. Това е изцяло между... Както казвате, може да се направи такава социална мрежа за шопинг, където
станеш приятел с Зорин, естествено ти му виждаш да не е и т.н. ако ти е задава. Макар че ако ми зададе по-лесно, но ще го рави си с редактор, защото автоматично ще ги сочи. И оттам нататък, нали, да направиш подарък на някого, но сега ако знаеш размерите на приятелите, си в повечето случаи ги знаеш. Но направи се веднъж от там, да. Мисля да се каква сума ще е необходима, за да направиш демо, да кажем. Работиш вариант с вероятна възможност. 0 лева. Да. Имаш ли го? Да, има нещо. Що не ни показва да е тогава? Защото, по принцип, това идея, която имам от година и половина насам, но имах една седмица, през която да направя слайдове, аз ги направих с нощи. И нямаше кога, естествено, да седми да си направи всичко това нещо, но по принцип може да стане. Трябва ти програмист, трябва ти флашер, трябва ти 3D дизайнер, нищо повече. Okay. Ти казваш 0 лева, как тия хора ще работят за тебе за 0 лева? Ами имам такива хора просто. А, добре. Да. А, от година и половина, че имаш тази идея, почакаш. Всичко опира до време, за жалост. Значи ти нямаш тия хора? Не, имам и тези хора, просто няма време, когато да се седе. Реално технологично, още няма достатъчно хора, които ще се... Плюс това в... Зависи как я продава между другото. Това, това че през това ще продава повече от пикове, ще стане. В България реално погледнато това нещо може да се насочи към големите производители на дрехи, но към малките фирмички, които правят дрехи, не. Сега в тази връзка, да, към малките фирми, аз лично ще не става това нещо. Въпросът е такъв, технологично, те е 3D модели или там, каквото са на самите дрехи, има ли как да получиш големите производители, въобще те, които си дизайнират дрехите, каква технология, какъв софтуер и какъв продукт като край файл използват и ти да го направиш компактно, лесно да можеш да импортваш от това? Еми това вече опира до маркетинг и така с... Това би ти развързва ръцете да работиш с ето тук в базата да не с 300 000 модела. Това вече опира до момента, че примерно ако наистина се запали нещо от глава, да ти се осигуряваш един постоянен месечен доход, да речем. Защото ако поемаш изцяло, нали, моделирането на тия дрехи, тя разчита на тия практика. Ти колко разбираш ти? Еми, достатъчно. Добре, мисли, че може да се направи супер съвсем по че администрация, за която учи го умение. Това е, че за аз имам 700 хиляди продукт. Тях има абсолютно невъзможно те да се създадат всеки ден, всеки ден продукт с 3D модел. Една камера. И може би те ще предпочитат да речем да направят следното нещо, тъй като те имат снимки на повечето продукти си, повечето си продукти в, да речем, в Atlas или в Vegas, да направиш 3D engine, в който може да комбинира по някакъв начин две снимки. Да, и да направи някаква нова 3D продукта и толкова да може да се визуализира по-лесно, защото иначе абсолютно. Да, това, това е страхотна идея. Между другото, аз един човек, познавам с програмист, който точно се, му е много любопитно, иска да се блъска главата с такъв джин. Но то няма нужда да има 3D камери, да е само до слоя, ще разни толкова с тема. Е, да, но тия 3D камери са ще си хрени суми, когато. Те ти трябва да сбъдете. Супер е, че ще го гаси. По принцип си прав, че си прав си. Обаче, тук опираме вече до... Трябва да се получи това нещо. Не за друго, защото ти ще представиш системата, ще предиш много внимание и като дойде момента, в който ще трябва да обясниш как съм менеджер от продуктите и всеки ще дигне ръце. Защото никой няма... Ами не, той е админ панела от зад, и защото просто качваш, нали, сега зависи, ако е 3D модел, си я слушай, може как се ще 3D модел. Ако е само снимки, ще качваш само снимки. И останалото е задаваш информация за примерно за къста ропли си на ръка. Ерката е със едни какви си размери. Те са просто текстови поля, ти си попълваш всичко супер елементарно. Аз зад питам за 3D, защото къде това ти е unique selling point, това е не е снимките, защото
всички вече имат снимки, хиляди. Да. Нали, в момента това е най-ефтното решение, така да кажем, където нали, само сравняваш размерите без да тестваш реално тренинг. Сега между другото, като добавка е много полезно, както си гледаш там пробата, отстрани макро снимки, материя, поднов, цик, ели кое си. Да. Сега въпреки в момента, че не трябва да стават определено сложно с 10 милиона функции, които и да ти обяга вниманието върху това, че мериш, като мериш много-много не гледаш какво да ти работа. Съветвам да не така... Гледаш. Гледаш и гледаш. Зависи кой е пъзър. Да. Основен проблем ти е, че към всека дрека трябва да бъде допълнително с още 10 дни. Става върват цени, те могат да правят тази модификация M-Hit-Sell, а сега да може да ви сложите 10 мерки. Това е насоченото на конкретния производител. Ти, ако... И то може да те споделя, че сега ти споделя става мерка, че те познава още 10 мерки. За да ти паса това. Това ти си че е основния проблем. Да, но... Всеки производител е много различно. Една китайска е официална, да, няколко риски ти се е. Те стварят да се оправят, сега той иска още 10 мерки. Какво може да прави? Това да направя точно. Ти работиш с определени производители. Примерно да речем Армани, Гучи, айде тия двата се сещат. Те ти дават размерите, ти задаваш само тях, други не те интересуват, защото продаваш само това. И задаваш само тези размери. Когато човек влезе, той са с стандартни размери, рамената му са 60 см. Е, те това го имат като са произвеждат. Да, те така е научат. Те си имат някаква база данни с размерите на нещата, така че там нататък. А, извинете, пробвал ли си да го продадеш? Моля? Да го продадеш, пробвал ли си? Стеник изявиха желание към него. Кой? Стеник. Те с кого занимават? Ми, айди. Ага. Тоест те да го класират вече на крайни време. Нали, само съм им споменал идеята, си още не съм им представил реално. Ако гледат видеото, може да видя за какво са. Окей. Други въпроси? Аби, здраво! Идем да правя кратко почетване. Е, тука има тераса. Хладно. Тераса ще го залетам. Кой е тържа? Не, ще се подържа.